която никога не угасва. Днес нашите будители са учители. Те ни учат да четем и пишем. И мама и тата, когато четат с нас приказки. Будител може да е всеки, който прави добро и помага на другите. Който събужда усмивка, който дава надежда. Нека помним имената на нашите будители. Те са живи в сърцата ни. Аз искам да бъда като тях. Смел, учен и добър. Че мечта трябва да спазвам тяхното дело. Будителите са светлина. Те, които ни показват напред. Без тях щяхме да живеем в мрак и забрава. Но с тях имаме минало, имаме бъдеще. Да се поклоним пред всички, които ни събудиха със слово и истина. Да се знае, че България е жива и нейните будители. Пак